Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Лек спад на броя на заразените отчита единната информационна система. 1225 са новите случаи на коронавирус. Но са направени по-малко тестове, 5457. Това означава, че 22% са положителните проби за изминалото денонощие. 2680 са в болница, от тях 169 са пациентите с COVID-19 в интензивни отделения. Ръст на оздравелите – 485 за 24 часа. 19 души са загубили битката с болестта. Най-много са случаите отново в София – над 570 и в Пловдив и Благоевград – по 68. Като част от превенцията срещу коронавирусната инфекция, от вчера Германия обяви цялата територия на България за рисков регион, което налага ограничителни мерки за пътуващите от страната ни граждани. От днес влиза в сила втората за тази година карантина в Германия. Затварянето на страната ще доведе до огромни загуби за бизнеса. За всички, които пристигат в Германия от и през последните 14 дни и са имали престой в рисков регион, е в сила задължителното изискване за тест за коронавирус. Ако е отрицателен, отпада 14-дневната карантина. Очаква се днес премиерът на Великобритания Борис Джонсон да даде разяснение за пълната карантина на страната, която трябва да влезе в сила от четвъртък. Общият брой на заразените с коронавирусна инфекция само в Европа вече надхвърля 10 милиона души. Отвъд океана, най-засегната от пандемията държава остава САЩ, където носители на заразата са повече от 9 милиона 200 хиляди души. Американски учени са установили, че антителата срещу COVID-19 се запазват само около 5 месеца. Така че рискът от повторно заразяване е голям. Болестта не подминава никого. По информация на BBC, принц Уилям е бил заразен през месец април, по времето, когато и баща му, принц Чарлз. В Молдова ще има балотаж. Това показват резултатите от първия кръг на президентските избори, който се проведе вчера. За кандидата на опозиционната проевропейска партия на действието и солидарността Майя Санду са гласували 35,6% от избирателите. След нея се нарежда действащият държавен глава Игор Додон с малко над 33%. Данните са на Централната избирателна комисия при обработени 99% от протоколите. Изборите в страната са признати за легитимни, защото избирателната активност надхвърля 33,3%. Освен от твърдия електорат, сега двамата основни претенденти ще трябва да се борят и за гласовете на останалите шестима претенденти, участващи във вота, коментират анализатори. Балотажът е насрочен за 15 ноември. Предизборният маратон в Съединените американски щати продължава. Само за ден президентът Доналд Тръмп проведе 5 мащабни митинга. Опонентът му Джо Байден заложи на по-скромни и малобройни изяви. Последните социологически данни показват преднина за кандидата на демократите. В така наречените колебаещи се щати обаче, разликата между двамата е много малка. Това може да се окаже решаващо за изхода за битката за овалния кабинет. Все повече анализатори смятат, че в нощта на изборите няма да е ясен крайния резултат. Причината – огромния брой американци гласували по почтата. До момента те са над 90 милиона, най-много от век насам. Обработката и преброяването на бюлетините ще отнеме време. За всичко важно от изборите в Съединените американски щати ще ни информират специалните ни пратеници там – Цветелина Йорданова и Александър Марков и операторите Атанас Атанасов и Владимир Богдански. Връщаме се у нас с информация за някои ограничения по пътищата. От днес се затваря прохода Петрохан за тежкотоварни автомобили над 10 тона. Карайте внимателно при 20 км на магистрала Тракия в посока Бургас от 10 до 18 часа. Има ремонт в аварийната лента. Отново на магистрала Тракия движението от 153-я до 170-я км в посока Бургас е пренасочено двупосочно в платното посока София заради ремонт. Предвидени са обходни маршрути за пътуващите от София през пътен възел Чирпан. Още проверена информация, както винаги може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.